От заниманията си с фонетика и фонология на японски език, знаем, че в японски език съществуват гласни и съгласни фонеми. Гласните са определен брой, съгласните са определен брой, като при съгласните фонеми можем да получим тяхната модификация посредством използването на дакотен или хандакотен. Това е известният ви знак тентен или мару, който прави от една съгласна нейната звучна или беззвучна версия. Благодарение на нюансирането, на начина по който съгласните започват да звучат, ние получаваме и определена натовареност с вътрешна семантика на тези звукове, която помага да разберем как едно страшно същество трябва да се нарича Годзила, Годжира, а не Кошила. Разбираме разликата, или по-скоро усещаме разликата между го и ко, между ши и джи и между ла и ра. Когато си припомним, че гласните фонеми в японски език се артикулират в различна част на устната кохина, няма да ни звучи странно как, примерно, а в ономатопеичните думи обозначава малко повече сила, малко по-продължително действие, за разлика от и, което е изнесено в предната част на устната кохина. И то означава процес, който се извършва относително бързо или продължава кратко време. Или се свързва с светлина, излъчване, примигване и т.н. Всички тези тайни на фонетиката на японски език ще видите развити в дълбочина в интервюто, което доцент Антон Андреев направи за нас.